Чакай да пробвам да снимам това как ще качи върх баба. Паче то сурет, където го държа в ръцете си. Много съмнително да видите нещо. Все пак си заслужава да се опита. Давай, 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 право нагоре! Умре му моторчето. Светкия въздух. Давай, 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 давай! Стисни малко то съединител, че умре, бе! Давай, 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 давай! Давай, Тодоре, давай! Давай, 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 давай! Давай, ще паднеш накрая, бе! Браво, бе! Мотора умре, виде ли? Газ, стисни му то съединител, Сърна не умира никога, аз не кажа. Това е железен мотор, бе! Сърничка мила, като туна! Я да видим къде сме. Много хора се вълнуват от това място. Само едно куче ни посрещна. Тодоре. Аз съм доволен, но този мотор и моя той. Чай, че ще ни чува.